Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща, от Фейсбук. Андрей Пенчев търси мнение за новата Extreme E състезателна серия, в която отново ще можем да наблюдаваме съревнование между Хамилтън и Росберг. Да, става дума за създаването на една нова верига от надпревари с бъгита, с автомобили оф-роуд, с напълно електрическо задвижване. Нейн баща отново е Алехандро Агап, който ръководи Формула Е, и в тази серия и Луис Хамилтън, и Росберг, ангажирани вече с нея, ще имат свои екипи, така че няма да наблюдаваме пряко състезание между тях, но между това по какъв начин техните отбори ще постигат успехи. Хамилтън, между другото, е много ентусиазиран. Каза, че ще пробва сам автомобила, че ще бъде много близо до всичко това, което се случва. Но естествено ще продължи още известно време и кариерата си в Формула 1. Любопитен факт е този, че всеки един отбор ще има по двама пилоти, нали, мъж и дама задължително, ще има различни трасета, и Алехандро Агак иска да развие още и още интереса към напълно електрическите автомобили и с тази екологична серия. Предстои да видим какъв ще бъде ефекта от нея, като се има предвид успеха, който постигна с Формула Е, може би нещо подобно ще се стигне и тук. Иначе ориентирането специално на Хамилтън към екологичните въпроси е един изключително важен процес, който наблюдаваме. В следващия брой на списанието ни ще имаме специален материал именно на тези ангажименти, които Луис вече поема за бъдеще в своя живот. При Росберг мисля, че свободното време е предостатъчно, за да бъде ангажиран с подобен тип проекти. Дали ще има битка между тях, наистина ще бъде любопитно да видим. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.